Здравейте хора, днес ще играем House Flipper отново. Аз къде съм бе? Хора, съм в някаква къща, където трябва тук трябва да продадем всичко. Не знам, защо трябва да продадем всичко. Но нека да продаваме и това. Бум. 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 Хора, чакайте ме. Хора, върнах се, аз съм влезла в някакъв сървър. Ами, добре, нека да започваме. Так. Не? От тук се купуваха. Добре, нека да купим един телевизор. Кой ще го сложим точно тук. А сега ще ни трябва на нещо да седнем, да гледаме телевизия. Именно диван. Който къде? Това са диван, къде са диваните? Ето ги диваните. Какъв диван да купим този? Ами... Добре, ще сложим и една масичка за украса, да е. Тя е много малка. Тази. Добре, тази е идеална. Сега ми трябва врати, които, ако не се лъжа, са... Къде са вратите? Ехо. Добре, айде да украсим първо. Защото не ги намирам тези врати. Първо ще украсим. Обаче трябват лампи. Нека да сложим тези лампи, защото са ефтини. Бум, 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 бум и бум. Тей. Ето ги вратите. Намерих ги. Добре, за входна врата ще сложа тази. Прозорци ми трябват, като гледам. Пък прозорци може да ме тук. Ще купя ето от обикновените прозорци. Хоп, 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 хоп. Тук ще е спалня, между другото. Не. Тук има нещо. Не. Тук, понеже наближава Коледа. Не. Забравя да сложа такива предета. Не мога да слага. Понеже наближава Коледа, ще купим коледни украси. Ако намерим и ако има вече. И някъде го видях. И цвети. И... Къде? Са. Тей. Добре, да купим картина просто. Някаква картина. Добре, картина. Коя картина да купим? Това ми хареса. Ей, тук ще е маца. Черга ни трябва. Да, ето. Това е необичайно голяма черга. Тук ще не е гейминг бюрото.
Кой би да сложа? Те всички са красиви, ама... Ей, това е идеално за съня ми. Той геймър ще стане. Пак този геймърския не може да го сложим. Сега. То сейф няма да му трябва. Ще му трябват моливи. Добре, хора, мисля да сложа това кошче. Ами, мисля да му сложа... Айде, този телефон. Да се научи как се работи с стари телефони. Че той само с iPhone не свикнал. Добре. Тези неща не знам какви са, ама да ги сложа да ги... не. Добре, нека да дойдем при компютрите. Те е много скъпи. Човек, колко пари изхарча. Моето дете трябва да ми се отблагодари някак си. Тук. Добре. Тази мишка ще му сложа. Колко да има и там някаква мишка. Бум. Къде са клавиатурите? Клавиатура... Бялата. Бум. Сега ще ми брънка сигурно, че му е топ. Ама и зато и помислих. Айде завърти там. Така, към тази стая бих добавил едно шкафче, което бих го сложил ето тук. И с тази стая може да сложим то между другото, мен тук ме гейминг... къде ще ми е кухнята? Няма кухня. Добре, нека да дойдем при леглата и да изберем така едно легло. Нека да изберем някакво нощно шкафче. Ето така. Една лампа да сложим. Това лампа. Такава лампа. И един гардероб. Хора, аз нищо не знам къде. Не, няма да му слагам гардероб. Той понеже много обича да свири. Да му сложим един аквариум. Да, ще му сложим аквариум. Ето така. Защо не мога да сложа този аквариум? Тук мога ли го сложа? Да. Добре, имаме аквариум. Имаме карта, която ще сложим в неговата стая. Не. Тъй като спи и да... Няма съм толкова гаден, ще му сложа там. И ще купя не. Къде скупах кучетата, бе, хора? Хората, къде скупах кучета? Искам да си купя куче. Добре. Нека да го купим. Аз не би купил 2 кучета. Добре, къде си? Куче. Чувам го някъде. Добре. И остана гардероб.
Какви са тия гардероби, бе? След 15 минутно хора чакане намерихме гардеробите. Точно не са. То става. Добре, нека се една врата да му сложим. Тая врата ми харесва. Нека да я сложим всичките така. Ами, сега да ида в банята, това е най-гадната част. Аз много мразя да правя бани. Признавам си, бум. Май душ трябва да купя. Добре. Бум. И бум. И забравяме едно много важно нещо. Кърпата. Абе, не бе. Четката за зъб много ясно. Сега влеза в банята. Туалетното ще е тук. Добре, къде са туалетните хора, между другото? Ето ги туалетните. Така. Идеална баня. И хора, готови сме за вътре. Нека да сложим навънка, ще сложим една кола. Нека да си купим някаква готина. Купим две коли. Такава, тази не е готина. Тази, бах яката кола. Ама, не трябваше тук. Трябваше точно тук. Добре, хора, сега ще се върна като купя другата. Добре, хора, върнах се. Сега ще трябва малко да поработим. Тук. Так. Тъй. Това е доста мръсно. Точно трябва да съм честен. Там това не трябва да продам явно. Тук има и да чистя. Друго не. Бум. Ами така защо не мога отворя? Искам да отворя, не. Гаден живот. Добре, откъде да почна? Давайте кухнята да почна. Това нали беше кухнята? Да, беше кухнята. Добре, за кухнята ще ни трябват такива шкафчета. Тоест едно и къде черга? Тук. Тей. Така. Ох, че голяма. Той излиза извън това, ама нищо. Добре. Трябва ни хладилник. О, не.
Не издържа. Слагам го тук и кафе машина, дали не трябва? Да, определено не трябва. Микроволнова не трябва, която заема почти цялото място, ама нищо. Ох, получавам така, като няма място. Тук няма място за нея. Чайна купона. Ще запалим така. Нищо. Трябва да купим. Ето такова. Ама за чешма. Бум. Ето хопа. И сега ще купим една масичка за обяд. За вечеря, за обяд, за всичко. Сега столчета ми. Ние колко души сме? 4. Тей. Абе, ние не сме изчистили още. Пак почнахме да строиме. Много съм зле. Добре, нека да украсим малко, защото е много грозно. Вземем, сложим една картина. Добре, нека да е тази картина, защото е красива. Точно като вас. Тебе те почитам, аз така много. Добре, баня. Беше някакво корито, кръгло. Ама аз нямам такова никога. Сложим ето и нещо. Ще сложим и една туалетна. И този път няма да забравя да го сложа това. Добре. Не ми пука си ми тази. Слагам едно такова. Вземем и тази туалетна хартия. Добре, мислех, че го слушах. Това ще го сложа ето тук. Тази мивка мисля да я сложа тук. И да сложа ето тези. Като в кухнята. И нека да хора, това беше от днешното видео. Ще се видим в другото видео, къде ще правим. Сега ще ви покажа кои къщи. Те правим тази от 90 000, от 130 000, а пък тази, която ние направихме, ще я продадем. Хора, браво, на нас продадохме я. Нека да продадем и тази. Тази не я правихме. Тази ли правихме? Не. Коя правихме? Не знам. Добре хора, довиждане до другото видео.